Здравейте, аз съм Мария Нешева, а вие сте с подкаста на Увикинд. Днес ще зададем няколко въпроса на Калян Върбицелиев, моя съученик. И ще поговорим за едно негово много интересно хоби. И между другото, честита баба Марта. Благодаря и на теб. Моя спорт и хоби е картингът, за който мога да разкажа доста, но трябва да се вмъкнем във времето, което имаме, така че ще разкажем малко по-накратко. Основните неща. Да. И допълнения. Добре. Защо всъщност картинга е спорт и какво е специфичното за него? Спорт е не по-малко от другите, даже мисля, че е един от най-сложните спортове за мен. И спорт е не за друго, защото просто има правила, като всички останали спортове. Има неща, които трябва да изпълняваш, за да се получат нещата, което е пак като всички останали спортове. И затова е спорт. А специфичното е, че просто когато сбъркаш най-малкото нещо, това може да ти коства много и там всичко се измерва в време, като една десета е мярка за време, нали така? Но една десета там е страшно много, защото скоростта е висока и всичко минава страшно бързо. Затова е супер сложно и една десета може да ти коства повече от 15 места, което е много, защото ако ти по принцип караш добре, но изведнъж нещо стане на картинга, което също е част от спецификата, всичко ще се провали. И другото, което е единственият спорт, който може да се сравнява с картинга като специфики, е ездата. Защото пак си ти съвместно с още някой. В ездата е конят, а тук е машината. Само че на конят, ако се грижиш добре за него, обичате се с самото конче, ако машината трябва да се грижиш за нея нон-стоп и да я обгрижваш, пак при най-малкото нещо, при най-малкото сбъркване, при най-малката тъпотия, която направиш, може всичко да се прецака и да не успееш да направиш нищо. Защото самата машина не е обгрижена, така че да може да направи всичко, което може, по принцип. Добре, много интересен отговор. Имам още един въпрос. Откъде е започнал и как се е развил с времето? И има ли интерес към него днес? Интересът към него е много висок, освен в България. В България интересът е много нисък, но в другите страни има доста интерес. Има състезания, в които се вместват повече от 140 човека. Миналата година на състезанието Rock Cup имаше над 150 човека, което беше рекорд за самия шампионат. Mm-hmm. Значи е било... Влязло ли в рекордите на Генес или рекорд като просто, че супер много хора са се събрали? Рекорд за... просто за това, че... Рекорд за самия шампионат, ага. Защото шампионата допреди не бе събирал толкова много хора. А той къде беше този всъщност шампионат? Тази част, на която се събраха толкова много хора, беше на пистата Лунато, която се намира в Лунато Делгарда, името на града и този град се намира близо до езерото Делгарда. В Италия? Да. Какви са правилата на картинга? Правилата са много, като по-голямата част от тях са по-странни и не се ползват на всеки един хит. Хит е по-точно частта от състезанието, в която събираш точки, за да можеш да влезеш на финал Б или финал А. Като
Някои от правилата са, ако предният ти спойлер влезе по-навътре от самата рамка, имаш 3 секунди наказание, което е страшно много, като си има предвид, че една десета е много. Представете си за 3 секунди. Има наказание, ако изпревариш на жълт флаг, което е има инцидент на пистата и не трябва да подминаваш никой, а само да караш зад него и то бавно и плавно, докато не видиш зелен флаг. Ако обаче изпревариш на жълт флаг, това са 10 секунди наказание, което е страшно много и може от първи или втори да те изведе на много по-задна позиция. Ага, значи не трябва да се трябва бавиш. Трябва да спазваш правилата на 100%, защото иначе могат да те санкционират много, много жестоко. И да свалят самия твой успех. Да. Добре. Защо ти харесва картинга и какво те накара да започнеш да се състезаваш и да се занимаваш с него като спорт? Харесва ми, защото просто ми е в кръвта. После, след като успях да убеда баща ми след много умоляване, успях да отида и на по-големи писти в България, а в момента и на по-добри в Италия и Испания. Ти си бил в Италия и Испания или само в Италия? За сега имам един път в Испания и няколко пъти в Италия, което е доста за времето, в което практикувам спорта, защото съм от доста скоро време в професионалния картинг. От колко точно време? Започнах горе-долу лятото миналата година. Да, това наистина е доста. Предпочиташ да караш, може би, в Италия или в Испания повече? Ами, разликата е минимална, но предпочитам в Италия някак си... Не знам, просто е по-приятна обстановката, като изключим самите италианци по пистата, защото някои от тях се държат твърде гадно, бутат, което, естествено, ако го направиш както трябва, е по правилата. Но самите механици са неприятни, защото правят така, че на теб да ти е гадно, а на тях да им е още по-добре от това, което трябва да бъде. И понякога правят неща, които не трябва да се правят, въпреки че знаят, че не трябва да се правят. И общо взето си мислят, че са над закона. Което не е добре за и състезателя, и колата, предполагам. За всички, да. За картинга няма никакви проблеми, защото нищо не може да се случи, но... Добре. Можеш ли да ни разкажеш малко повече за историята на спорта? Мога, всъщност, за първия картинг има две теории. Първата и според мен по-възможната е, в заливите около Азия имало бункери с самолети, на които се ползвали за внезапна атака. Но изведнъж те нямали абсолютно никакъв смисъл и там останали около половината от войниците, които по принцип трябва да са там. Но понеже било много скучно, там просто живеели като нормални хора, без повечето блага, били по-скоро като нормални хора. Обаче им хрумнало идея да си направят състезания. С какво? Ами с резервните части от самолетите, които вече така или иначе не се ползвали, взели и направили първите картинги и започнали да се състезават. А втората теория е, че с бомбите, които превозвали, с количките, с които превозвали бомбите за самолетите, отново с тези самолети, с количките, с които превозвали бомбите за самолетите, с тях започнали да си правят състезания, като всяка една от тези колички имал двигател, който не бил от най-силните, но все пак имал някакъв захват, някакси имал силата да държи един човек върху себе си и да се движи с максимум 40 км в час, което за тогава било доста бързо и като се има предвид, че състезанията тогава били много смешни с около 10 човека, като тогава било доста по-сложно от сега, защото
Тогава трябвало един да стои отзад, който да управлява, и още един, който да стои да дава гъста и да натиска спирачката. И трябвало тези двама човека да бъдат в много голям синхрон. Да правят всичко едновременно. Да, да, не е точно трудно. Едновременно, отколкото да знаят точния момент, в който да направят, завият, нещо, след като е подадена гъста или обратното. Да те питам, колко човека са в едно състезание, нормално състезание, нямам предвид като шампионат, и по колко време тече, как да кажа, не като обиколка, ами, знаеш какво имам предвид? Зависи. Има състезания, на които се събират, които не са само шампионати, а просто едно леко състезание. Може да се каже дори селско, защото се събират хора от околностите и взимат си картинга и отиват да карат. По принцип може да се съберат на такива състезания около 90 човека, което също не е доста, а иначе се разпределят на няколко хита, в които карат по 30, от 30 до 36 човека, ако са примерно 90, се разделят на 3 или 4 хита, зависи от различните класове. И от самия хит, ако завършиш на първо място, печелиш 0 точки, и ако колкото си по-надолу, печелиш повече точки, които са наказателни точки, с които може да се определи дали отиваш на финала или не отиваш на финала. Като тези неща се наричат хитове. Като за мястото, от което стартираш на хитовете, има нещо наречено по-позишън, в което караш само единствено за време, а след това чак за място. Самата писта, на която... Не писта, да. Писта, на която се кара, са, в смисъл, широка, за да може да побере всички картинки на една линия, или просто върват подред? Вървят един за друг и ако можеш, изпреварваш. Както казах, се разделят на хитове, т.е. на пистата едновременно карат максимум 36 човека, зависи от състезанието. Максимум 36, което успява да побере всички, което ако пистата е къса, може да не успее да ги побере, но ако е къса, няма да има състезания. Но моята любима писта, Луната, както казах вече, тя е дълга точно километър и 200 метра. А това е много за една писта или средно? Или... Средно, защото има писти, които са почти по 2 км, като например Сарно. Тя е километър и 700 метра, което е доста за една такава писта. А коя може би е най-дългата писта, която знаеш? За картинг? Да, за картинг. Мисля, че е Сарно. Не съм сигурен, но Сарно, това, Сарно е една от най-дългите писти. За Формула 1 Спа в Белгия. Това е най-дългата писта. Тя е над 7 км и е доста дълга дори за Формула, но моторите във Формулата са над 900 кони и все пак успява да компенсира дължината. А имаш ли мечта някой ден да участваш във Формула 1? Като... Аз имам мечтата, но за България това не е възможно. По-скоро смятам да отида в някое по-възможно място и може би сина ми да отида във Формула 1. Аз се целя най-много в шампионата на Porsche GT, защото там също е доста натоварващо, доста високо ниво, но все пак не е Формула 1, което е най-високото ниво. А ти се целиш да си превърнеш хобито в кариера или да продължава да ти бъде хоби, което просто да практикуваш за занимание и за радост? За сега искам да е кариера. Ще видим нататък как ще бъде. Предполагам, че ще интересам и ще се запази, но само времето може да покаже. Прав си. А каква е структурата на един картинг? Един картинг не представлява много. Един картинг е просто рамка с двигател, ауспух, вулан, 4 гуми и
Общо взето това е основното, като можете да си го представите като малка количка, както повечето хора мислят, но за мен картинга не е количка, за мен картинга си е картинг, защото не е точно същото. Да, има прилики, приликата, че върви с бензин и че има волан и гуми. Това е приликата, останалото е доста по-сложно от самата кола. А можеш ли да ни обясниш всичко, което знаеш за него, за да могат самите слушатели да придобият по-голяма, по-ясна представа за самия картинг? Ами картинга не е нищо особено. Картинга е, представете си го като вулан, свързан с две гуми и мотор с верига, който е свързан към други две гуми, които задвижват картинга. С предните завиваш, а с задните подаваш газ и спираш. Останалата част са просто добавки, като например спойлерите и бъмперите, които се използват, за да не се докоснат гума в гума. Всеки път, ако се докосне гума в гума, когато е на висока скорост, единия от двата картинга или двата изкачат на много на високо и се завъртат, защото просто самите центробежни сили се избутват една към друга и не могат да се спрат. А какво всъщност е жето? Жето е мярката, с която се измерват центробежните сили, с които трябва да се внимава, защото самолетните пилоти знаят много добре какво е же, но изтребителите, пилотите, когато стигнат до 6 же, тогава започват да припадат и тялото им да не издържа. Има ли си някакви интересни случки, които докато си се състезавал с други хора? Ами, интересна случка няма много. Имам една, която ми е основна, доста интересна за мен. В нея имаше едно момче, мисля, че беше горе-долу на моите години, малко по-малко от мен. Беше в един от най-големите отбори на име Energy. Не му знам името, но карахме, тренирахме. Първоначално той ме биеше, и то не с малко, но към края на деня аз започнах да го бия. Последната или предпоследната сесия той извади своите гуми, които бяха карани доста малко. И аз, като един човек, който все още се учи, нямаше смисъл да купувам нови гуми. Взех тези и ги сложихме после на картинга с моя механик. Тоест, той аз само гледах, но това е друг въпрос. След това излязох на пистата и го бих с неговите гуми, което е доста, как да кажа, неприятно за него, защото... А той е знаел, че ти си ги взел. Да, той ме видя, но мен много не ме интересува какво мислят другите за мен. Аз... Там е важно само да си бърз. Ако си бърз, никой не може нищо да ти каже. Ако ще и да взимаш гуми от контейнера, в който се изхвърлят неползваните гуми, и оттам да ги взимаш, ако ги биеш всички, това показва, че можеш да ги биеш и с стари гуми. Ти имаш талант да правиш. Да. Без много материали. Или... Да. Да. С колко най-много състезатели ще се състезавал? Рекорда за състезанието Rock Cup 2018 година беше над 150 човека, което е доста за едно такова състезание, и аз тогава нямах много опит. И сега нямам много опит, но тогава имах още по-малко опит и се притеснявах. И затова не успях да стигна много напред, но все пак състезанието беше с доста хора. И това е рекорда за самия шампионат, който се кара с специални мотори. Vortex Rock. А то, в смисъл, самото състезание се кара с мотори? Или? Не, мотора, или на английски engine, е самото двигателя, просто казан на друг език, защото е по-бързо, отколкото да кажеш двигател. Самите звуци са по-лесни и разговорно се говори така. Имаш, доколкото
Разбрах. Доста приятели или повече са от двама от, в Италия, които живеят и практикуват също картинг. Съветвал ли си с тях, ако за някакви съвети, смисъл, как да караш по-добре или... Имам един приятел, който е от бързите, но не от най-бързите. Движи се в десетката. Има 5 години общо, но проблема е, че 2,5 от тях са в България, малко преди да закрие шампионата. После излиза извън България и започва да кара там в момента. Се движи доста добре, като за опита му. С около 10-то място се движи най-често. А другия ми най-добър приятел, той е също от България. Той е, има 4 години, като 2 от тях са в България, но другите 2 са в Италия, Испания и основно Италия. Като той се движи в петицата почти винаги и с него да, съветвал съм се, защото той е доста бърз. Даже един път карахме един за друг, за да може той да ми покаже къде минава и как минава, за да може да карам аз по-добре, което за мен беше доста голям жест, защото той показа, че наистина сме приятели. Имам и други чужденци, но с тях съм по-скоро само приятел, отколкото съветник и такива неща. Доколкото разбрах, си се срещнал с много известен състезател, италянец. Как се казва той? Алесандро Манети е името на човека, който притежава отбора, в който съм аз. Този отбор се казва Манети Моторспорт. Аз карам за него от много скоро време и за сега даже нямам състезание с този отбор, имам само тестове. Колко горе-долу време? Ами, това са около месец, не повече, което са около 5 тест дена, което е за един месец не е толкова малко, но не е много. А самия човек е един от най-големите идоли за спорта и... В Италия или по принцип? В света, което е доказано на 100%, че ако имаше късмет, щеше в момента да е при най-големите, като Фетел, Хамилтън и такива подобни високи имена, където той съм почти сигурен, че щеше да бъде, защото е страшно талантлив, страшно бърз. И единственото, което го спира, са парите, които трябва да имаш в изобилие, за да караш там, или късмета. Надявам се, че... Или поне предполагам, че ти се гордееш с своя... Идол. Да. Не баш идол. Знаеш какво ме правят като... Ами, гордея се с него не за друго, а просто, че го познавам и че имах възможността да го видя и че ще имам възможността за напред да го виждам. И да работиш с него. Да. Ами, много благодаря за подкаста. Беше много интересно. Надявам се и слушателите да са харесали подкаста. Беше ми приятно и... Надявам се и на теб. И на мен благодаря за поканата и чао. Довиждане!